Готини пичове, това клипче е хипер бързо. Искам да ви съобщя една новина. FIFA Mobile играх, пакнах Лингард. Емоцията направо беше... Не мога да ви го обясня. Откачих, пакнах Лингард. Исках да обработя видеото, за да добавя музика. И като отварям пака, нали, да добавя музика, че ми се пада. И изтрих клипа. Да. Но хиперган ми стана, човек, защото играх даже... Да, няма значение. Добре, направих с ново интро, на което пише ново видео всеки петък. Да, ще качвам ново видео всеки петък, но когато ми се доиграе много, няма да е точно всеки петък. Схващате ли? Ако играе нещо се случи, еднага снимам, да. Разбрахте ме. Това е всичко за този клип. Аз бях Калурзи. Чао!